сега ще изпеем, може би, най-емблематичната госпел песен Amazing Grace. И нашата солистка е Вася Попова. Тя е участничка в Гласът на България. И съм толкова щастлива, че Бог направи възможно да пее заедно с нас днес, да празнува заедно с нас. Пейте с нас! Текста го има! Бях сляп,
Но виждам не.